Е така, както сте застанали, затворете си очите и нека се помолим на Господа. Якви хубави хора тук. Обани се към съседа си и кажи, хубав човек си ти. И все по-хубав ставаш. Така ли? Срещаме някой и вика, а леле, пасторе, колко си остарял, бе. Викам, така ли се говори? Кажи нещо хубаво. Младостта ни се подновява като на орел. Не ли така? Кажи на съседа си, младостта ти се подновява като на орел. В Испания, като се срещнат на пазара жените, едната вика на другата, Рейна, Рейна значи царице. Така се викат, Рейна. И на пазара всичките, Мария, и нашата Мария, тя се обръща, те са половината са Марии. <laughs> Повече от половината, така се. Но нали имаше една песен едно време, всяка втора жена на света се нарича Мария. И аз, моята пък първата. Добре. Хайде сега да отидем към Божието Слово. Боже, ние те молим за откровение, небесно откровение. Молим те за хляба на Божието Слово да изпратиш днес мечът на Духа да изпратиш към нас в името на Исус и ние отваряме сърцата си, за да слушаме Твоето Слово. А, така, нека кажем, Амин. Добре. Сега ще отидем в Словото и да видим какво ще стане. Ще отворя първо на Деяния на апостолите. Ще започнем с книгата Деяния на апостолите. Седмата глава. Да, ще започна от шестата. 8 стих. А Стефан, пълен с благодат и сила. Дякон Стефан. Пълен с какво? С благодат и с сила. Виждате, че благодата носи сила. Като има благодат, има сила. Благодат и сила вършише големи чудеса и знамени между народа. Тогава някой от синагогата, наречен синагога на либертинците, т.е. свободните, и от киринейците, и александрийците и някои от Киликия и Азия се надигнаха и спореха с Стефан, но не можаха да противостоят на мъдростта и духа, с които той говореше. Значи, пълен с благодат, сила, мъдрост и святия дух. Стефан. Нали? Обаче след това каза, подучиха човеци да казват, чухме го да говори хулни думи против Моисей и против Бога, и подбудиха народа с старейшините и книжниците, и като се нахвърлиха върху него, сграбчиха го и го докараха в Синедриона, където представиха лъжи свидетели, които казаха, този човек непрестанно говори против това свято място и против закона. И така нататък. Значи, виждате Стефан, пълен с благодат, с сила, с мъдрост и с святия дух, обаче имаше врагове, които... А са от неговия народ и които са вярващи, нали? обаче застават и воюват срещу него. Така. И отиваме на следващата глава седмата. Стефан им изнесе една проповед, невероятна в седмата глава и накрая завършва проповедта така твърдоглави или коравовратни, другия превод казва, коравовратни или твърдоглави, и с необрязано сърце и уши. Т.е. не разбирате, не чувате, не слушате, Божия глас. Винаги се противите на Святия Дух. Това е много интересно, защото на нас Бог ни е дал Святия Дух. Третото лице на Бога Святия Дух, Бог го е вложил в сърцето ни, в църквата? И се предполага ние да сме приятели със Святия Дух, ние да сме свързани с Него, да работим заедно с Него. И с един път, има хора, които не само, че не са приятели със Святия Дух, ами тук казва, винаги се противите. И ние си мислим, това не, не въжи за мен, то въжи за някой друг, нали, обикновено. Обаче трябва да имаме в предвид, че Святия Дух е личност, която има воля, има намерения, има действия, има думи. Той е личност повече от нас. И Той иска да извърши нещо на тази земя. И ние трябва да бъдем Негови инструменти, Негови съработници, да кооперираме с Него, да работим с Него, а не да Му се противим. Някои религиозни бариери, законнически, такива, легалистични разбирания, могат да направят така, че цели хора и цели групи от хора да се противопоставят на Светия Дух и на неговото действие. Крепости в главите, блокажи в главите. Даже Исус казва, ще дойде време, когато хората ще ви убиват. И ще мислят, че служат на Бога. Ще ви убиват. И ще мислят, че служат на Бога. Кого ще убиват Божии хора? И аз чувствам, че трябва да има предупреждение към нас. Защото когато а, а, апостолите ги бяха хванали, искаха да ги убият. И тогава Гамалио, който беше законоучител, и той беше учител на Павел, каза, изведете ги навънка, апостолите. Изведоха ги и той каза, слушайте сега. Ако това нещо не е от Бога, ще падне. Ако е от Бога, не можете да го съборите. Обаче внимавайте, да не се окажете Богопротивници. А тези хора са ревностни, бе. Ревност! Искат да служат на Бога до така степен, че са готови да убият другите. А в същото време вършат волята на Сатана, който е човекоубиец. Вижте какъв парадокс. Самият Павел, който е бил толкова по-ревностен от всички други, е гонел, връзвал и може би дори избивал хора от църквата. Когато още се е казвал Савел. Обаче в един момент Господ го сваля от коня и тогава той пита, кой си ти, Господи? Защото казва, аз мисля, че познавам Господа, ама ти па кой си? Значи някои хора имат друг Господ. Кой си ти, Господи? Явно не си моя Господ. Явно си някой друг Господ. До сега съм имал един Господ, сега се оказва, че друг Господ ме среща. Някои хора имат Господа, но не истинския Господ. На някои хора Господа е дявола. Без да го знаят. Всеки, който произнася Господното, който изповядва Господното име, да отстъпи от неправдата, казва Библията. Защото е имало и в средните векове случаи, когато хората са избивали инквизиция и други кръстоносни походи, в името на Господ Исус Христос се извършвали волята на сатана. Така че това, че някой използва името на Исус, не значи, че той използва, че той върши Божията воля. Защото името на Исус трябва да бъде свързано с Божието Слово и трябва да бъде свързано с Божия Дух. Само тогава се върши Божията воля. А ако се върши нещо чрез друг Дух, не е Божията воля. Дори Библията, свързана с нечист дух може да върши волята на Сатана. Защото дявола цитира на Исус 91-и псалм. Каза, писано е. Фърляй се от тук, защото Господ ще те избави. Използва стих от Библията. Обаче дявола го използва, не светия дух го използва. Значи много е важно, когато слушаш слово, кой дух го говори това слово? Не само пише ли го в Библията. Защото Павел казва, буквата убива. Ама за коя буква говори? За буквата на Стария завет. Буквата, която е от Библията, убива, ако го няма духа на Бога. И тук казва твърдоглави и с необрязано сърце и уши, те искат да изпълняват закона хората, искат до такава степен, че ще убият Божия човек. Винаги се противите на Святия Дух, казва. Винаги се противите. Това е съпротива срещу Святия Дух. Как се противим на Святия Дух? Той каза, каквото правеха, както правеха бащите ви, така и вие правите. Едно и също, едно и също се повтаря. Каквото са правили бащите ни, това и ние правим днес. И после допълва, за да им поясни как се противят. Кого от пророците не гониха? Кого от пророците не гониха? Кои? Бащите. И вие го правите също. Тоест, кого гонят Божиите хора? И по този начин, какво правят? Противят се на Святия Дух. Защо бе? Ма те са хора. Те са хора, обаче Святия Дух работи чрез тях. Когато се противиш срещу хора, чрез които работи Святия Дух, ти се противиш на Святия Дух. Това казва тук. Кого от пророците не гониха бащите ви, а при това и избиха, т.е. убиха онези, които предизвестиха идването на този праведник. Говорихме си с мими за това. Йоанн Кръстител. Каква душица, какъв човек, какъв Божий човек, чист, свят Божий човек. И Иродиана ли се казваше? И Родиана, дъщеря е по-точно. И пита, какво искаш да направя? До половината царство. Бе, поиска и нещо нормално, бе, жена. Помислете си, бе, хора, нормално ли е това нещо? Да поискаш глава на блюдо и то на пророк. Това е садизъм. Това е нечестие. Това е направо сатанизъм. Тоест, тя какво казва? Това е жертвоприношение. Те го принесоха в жертва. Защото един вид казва, искам да ям от тая глава. Защо трябва да, да е наблюдо? За да яде от нея. Канибализъм направо. И царя, моля ти се, уйди се на къл. Бе, какво значение има, че си го казал? Няма да го направиш това нещо. Би цар ще му се смеят. Да се смеят. Но искам да видите за какви неща става въпрос и тук казва, вие убихте онези, които предизвестиха за идването на този праведник на Исус. И когато вие сега и на когото вие сега станахте предатели и убийци. Тези същите, които убиха Стефан, те убиха Исус и го предадоха и го убиха. Виждате, предателство, убийство, лъжесвидетелство, ако забелязахте, имаше в цялата работа. Нищо ново под слънцето, приятели, днес. И за какво ви го казвам това? Защото ние, аз и ти, днес, Можем да извършим също, което те направиха. В името на Господ Исус Христос, в името на Божието дело. Можем да застанем срещу Бога, можем да застанем срещу действието на Святия Дух и срещу Божиите служители. Не в името на дяло, в името на Исус можем да вършим нечестие. Можем да лъже свидетелстваме, както те направиха, можем да гоним. И можем дори да избиваме. Как? Ето сега в Америка има един брат, който от 9 месеца е в затвора, без да е направил нищо. Поради лъжесвидетелство на братя е в затвора. Обвинили са го, че а, търгувал с наркотици с оръжия и с не знам какво си още. Обаче закона там е такъв, докато не докажеш, че си невинен, си виновен. Докато тук слава Богу в Европа е, докато не докажа, че си виновен, си невинен. И той стои вече 9 месеца, не може да се докаже. Божий човек и жена му сега се поболява. Направо ги убиват. И то, вярващи, Ей, ей, Алан! Деноминация християнска е платила на времето, 70-та година, 10 000 долара на лекар, за да му вкара а, а, да му вкара спирт или ракия или нещо такова, да му вкара в кръвта, не само за да го убие, но после да го обвина, че е пил алкохол и заради това е умрял. И до ден днешен това се говори, че той е алкохолик, а той е свят Божий човек, и от тогава не сме видели такова действие на Святия Дух, такива чудеса да стават. Само на една служба, трима човека, един след друг получиха изцеление на очите си, слепи. Къде сте го виждали това? Убиха го в 70-та година. По-млад от мене беше. деноминация платила 10 000 долара Божии пари, за да убият Божий човек. И аз ви казвам, защото лъжата е голяма, виждате лъжи свидетели, може да ви подучат, може да ви изманипулират, може да ви излъжат и вие да участвате в това, да тормозите Божии хора, да избивате Божии хора, като си мислите, че вършите Божията воля. И вижте, тук се казва Като слушаха това, сърцата им се късаха от яд. Те хора са пълни с омраза. Няма любов в тях. Те скърцаха с зъби към него. И после, 57 стих, като изкрещяха със силен глас, то направо демони има в тия хора. Запушиха си ушите като един и като един се нахвърлиха върху него. Хвърляха камъни по него. И така нататък. И той се помоли на Господа, приеми духът ми и заспа. Вижте какво нещо. Та това означава да се противиш на Святия Дух. И това е нещо, което може християнин да го направи. Кажи християнинът може да се противи на Святия Дух. Това, че си християнин, изобщо не те прави човек, който не може да го направи. Така. Нека да отидем сега на Евреите 10 глава. Евреи 10 глава, 29 стих. Колко по-тежко наказание от смърт има предвид, мислите ще заслужи онзи, който е потъпкал Божия син, сметнал е за просто, просто нещо пролятата при завета кръв, с която е осветен и е оскърбил духа на благодата. Значи Святия Дух е наречен духът на благодата. Не е наречен духът на закона. Духът на благодата. И вижте тук, как може да бъде оскърбен? Преди видяхме Противене на духа, т.е. противене на действието на Святи Дух. Святия Дух иска да извърши нещо, ние се противим и го убиваме това нещо. Убиваме служител, убиваме служение. Ти кашма, не може, не може ами... Ей, Алан го убиха, аз ходих хора. Като бях в Аризона ме попитаха. Съм ходил много пъти в Аризона и се искат да ме заведат на Гранд Кениен големия каньон, нали, едно от седемте чудеса на света, викам, какво ще правя там, да ви кажа честно, не знам какво да правя. Викам, заведете ме в... А... Знам, че някои хора с удоволствие ще идва, но мен не ми се хори. Викам да отида на Мира Калвели, Аризона, където е било служението на Алан. И отидохме. Той е на две мили от Мексико, само че на такова забутано място. Значи, отива се на юг към Мексико и след това се тръгва успоредно на границата по един малък път, само а, две платна, едно на сам и едно на сам. И се отива до планината почти, Миракъл Велия Аризона, 600 човека живеят там, се отсето. Там а, 10 000 декара земя, нали? т.е. 2400-500 акара земя, върху която нали, е било служението му там установено. Обаче събирал много хора, въпреки, че е било на края на света. И като отидох, видях развалините. Колко жалко. Видях развалините, нищо не е останало. Училище има, му, църква има. Защо? Защото те не само го убиха физически. Те убиха името му. И до ден днешен се говори, че той е алкохолик. И този доктор, който всъщност е поставил инжекцията в вените му, защото Ей Алан не знаел, че това ще го слага, откъде да знае той. Бил е подкупен. Преди да почине, е викнал, мисля, че внучка се пада на Ей Алан. Бил е на 90 и няколко години. Вече лекаря я вика, аз трябва, казва, да се изповядам. И се изповядва пред нея и казва, платиха ми. Само, че този, който, служителът, който всъщност това го съобщи, не каза името на деноминацията, която е поръчала това убийство. 10 000 долара тогава са сега 100 хиляди долара, нали? Има разлика. И така, всъщност, убиха и служението, и него. Не само него. Кво е стана от училището? Нищо. Единственият, който остана от това нещо, беше Шамбак. Ардабал Ю Шамбак. Вие сте сигурно си го чували. Той беше тук в България 97 година. Единственият, който остана от това служение. Всичко друго замина. С лъжа, свидетелство. Така, и виждате тук обаче, по какъв начин можем да оскърбим духа на благодатта. Първо, да потъпчем Божия син. Номер едно. Номер две, да сметнем за просто нещо пролятата при завета кръв. Отношението към Исус и отношението към кръвта на Исус а ако не е правилно, може да оскърбим духа. Тук не става въпрос вече да се противим, тук става въпрос за оскърбяване. Така че ние трябва много добре да си даваме сметка кой е син на Бога. Ако, ако някой каже, примерно, не, не, Исус не е Господ, какво прави? Оскърбява духа на благодатта. Ако някой каже, не, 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 Исус не е понеса болестите ни на кръста, какво прави? оскърбява го. Защо? Защото омалуважава действието на кръвта на Исуса Христа. А ако някой каже, е даже между другото и днеш, ден, днешен има и служители, които казват, ние не можем да прилагаме кръвта на Исус, като, като сме приложили кръвта на Исус, сме си нанасили проклятие. Може да се представите, аз такова чудо не ми беше идвало на ум. Си нанесеш проклятие чрез кръвта на Исус. Защото взима за пример това, че евреите, нали, като разпънаха Исус на кръста, нека неговата кръв да бъде на главата ни, казвам, ама това е съвсем друго нещо там. Така че неправилното отношение към Исус и към неговата кръв оскърбява духа на благотта, защото той е дошъл да свидетелства за Исус и той е дошъл да прослави Исус. Така. Нека да отидем сега обаче в Псалм uh, 51.11 Псалм 51.11 Давид говори. Значи Давид, знаете, че извърши много голям грех пред Бога. Първо, зе чужда жена, и второ, уби съпруга й. За да покрие, нали, прелюбодейството. И заради този грях и до ден днешен се говори и филми се правят. Също така и за Самсон се правят филми и до ден днешен, нали, и се говори за това. Всяка грешка на светиите, света я повтаря, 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 повтаря като че ли те грешки не са правили. А са целите в грешка. Както и, де. и тука да е. И да, тук Давид след като се греши, вижте какъв човек, и той старозавет е старозавет, една се чуден, такъв човек, значи да, да познавах такъв човек, каква привилегия да можеш да общуваш с такъв човек, който опознава Бога, разбирате ли? Не просто знае стихове да цитира, Познава за кого става въпрос. Той ходи с него. Въпреки, че вижте какъв фал, сериозен направи. Много хора, ако направят това нещо, повече не могат да се върнат. Провал и край. Но нашия Господ дава втори шанс. Той ни дава да се възстановим. И има някои хора, които стоят с обвинения от миналото, обаче трябва да излезнем в един момент от това и трябва да пробием напред да тръгнем. Ето сега. Смили се, вижте как започва първото нещо. Смили се над мене, Боже, според милосърдието си. Тук не иска справедливост той. Ако е справедливост, трябва да умре. Той казва, иска милост. Според множеството на благите си милости, изличи беззаконията ми. Изми ме съвършено от беззаконието ми и очисти ме от греха ми. Ето ти покаяние, ето ти молитва за прошка. Защото престъплението си аз признавам това, което говорим за изповедта на греховете. Тук сега той не го обяснява, обаче той си го признава в молитва, той си го признава и изповядва греха си пред Бога. Признавам. И грехът ми е винаги пред мене пред теб, само пред теб съгреших и пред теб сторих това зло. Защото а, Саул също съгреши, обаче отиде при Самуил да иска прошка. Давид съгреши, отиде при Бога да търси прошка. Виждате ли каква е разликата? Човек не може да ти проси. Ако си направил нещо спрямо човека, отиваш и искаш прошка от него, заради това, което си направил спрямо него. Но не може греховете ни да ги прости човек. Виждате ли каква е разликата между двамата? Давид отиде при Бога за прошка, а пак се отиде при Самуил, при пророка за прошка. И днес има хора, които търсят човек, Човек, човек не може да помогне. Господ помага, въпреки, че не го виждаме. Бог е дух и които му се покланят, които му се молят, които се покланят, които се покаяват как с дух и с истина трябва да го направят. Не да търсят плът. Така, че казва, само пред теб съгреших и пред тебе сторих това зло. Признавам това, за да бъдеш оправдан, когато говориш. Значи, когато признаем, т.е. когато изповядваме, биваме оправдани, казва Давид. Ако изповядваме греховете си, той е верен и праведен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда, т.е. той ни оправдава. Така. И да излезеш непорочен, когато съдиш. Тук предполагам, че иска да каже и да излезеш непорочен, когато Бог те съди. Не трябва да видиме как е в другите преводи. Ето, и вижте тук, между другото, обръща внимание и на наследствеността. Родих се в нечестие. Изповядва. Родих се в нечестие и в грях ме зачена майка ми. И това изповядва, забелязвате ли? Не го подмина. Ето, понеже желаеш искреност вътре в човека, значи Господ иска да сме искрени и истини. Кажи искрени и истини. Разликата. Фарисеите могат да бъдат истинни, но не искрени. Може да ти говори истината, както е според Божието Слово, но лицемерно. Не искренно с вътрешен мотив. Друг. Нечист мотив. Разбираш ли? Истинно, но не искрено. Има някои хора, които са много искрени, но не са истини, не са според Словото. А трябва да бъдем искрени от сърце и трябва да бъдем според Словото. Не едното или другото, и двете. Кажи и двете. Амин. Добре. Желаеш искренност вътре в човека. Научи ме на мъдрост в скришното на сърцето ми. Тоест, научи ме повече да не правя тая грешка. Или този грях. Това не е просто грешка, това е грях. Сериозен. И после, седми стих, порасиме си соп. И сопа е билката, която са използвали в Египет, нали? 12 глава на изход, когато са помазвали с кръвта по праговете. Интересно, едно интересно нещо. Горен прак, два странични прага. Дух, душа, тяло. Интересно, че няма долен прак. Защо? За да не стъпиш върху кръвта. Да не потъпчем Божия син, да не потъпчем неговата кръв. Само отгоре от страни. Вижте колко Господ внимава за тези неща. Порасиме с Исоп, т.е. порасиме с кръвта. Кажи, порасиме с кръвта. Някой казват къде, къде го има. Ето, дори и тук го има. Порасиме с Исоп и ще бъда чист. Порасиме с кръвта и ще бъда чист. Измийме и ще стана по-бял от сняг. Дай ми да чуя радост и веселие, т.е. скръпта да си отиде всички тия неща. Да чуя радост и веселие, за да се зарадват костите, които си струшил. Отвърни лицето си от греховете ми и всичките ми беззакония изличи. Моли се, вижте колко време се моли Господа да му прости греховете. Не, Господи, прощай, ако съм се нещо, айде. Ай, ай голяма работа, дай. Не е така. Сърце чисто сътвори в мене Божие. И дух постоянен обновява и вътре в мен. Чисто сърце и постоянен дух. И после казва, да не ме отхвърлиш от присъствието си. Вижте за Давид колко важно нещо е било Божието присъствие, защото без Божието присъствие не сме християни. Християнин значи помазан със Святия Дух, т.е. ходиш в присъствието и силата на Святия Дух. Ако няма помазания християнин, не е християнин. Просто ти какъв си? Аз съм си обикновен човек. Нали? Просто обикновен човек. Но християнина не е обикновен човек. Той е помазан с присъствието и силата на Светия Дух. Той е необикновен човек. Кажи на съседа си, ти си необикновен човек. Аз също, кажи. Миту. Не ме отхвърли от присъствието си, нито да отнемеш от мене святия си дух. Защото Давид си дава сметка, че Бог може да отнеме духа си от него, както го отне от Саул. И какъв беше резултата? Нечист дух идваше върху Саул и го тормозеше, когато Господ отне святия си дух от него. Така че Давид казва, да не отнемеш духа си от мене. Тук става въпрос за Святия Дух. Не става въпрос за човешкия дух. Ако отнеме човешкия дух, направо си отиваш. Святия дух. Може човек да ходи, да живее без духа на Бога. Християни плъцки казва Юда без духа. Върни ми радостта на спасението си. Виждате ли, радостта е свързана с спасение, с освобождение, когато има освобождение, хората се радват. Когато има спасение, хората се радват. Когато се запишат имената в книгата на живота, хората се радват. Цялото небе се радва. И освобождаващият ти дух, нека да ме подкрепи. Дали където е Господния дух, там е свобода. Нека какво да ме подкрепи, да ми даде сила. Твоят дух да ми даде сила. Тогава, казва, ще науча престъпниците на Твоите пътища и грешниците ще се обърнат към Теб. Избави ме от вината за кръвта. Това за убийството, каза. Избави ме от вината за кръвта. Боже на спасението ми. Езика ми ще пее високо Твоята правда. Господи, отвори устните ми и устата ми ще разгласява Твоята хвала. Защото не искаш да ти принесеш жертва, все изгаряне са ти угодни. Жертви на Бога са дух съкрушен. Ей това примерно има нужда. А, ако можеха фарисеите това да го направят, щеше ще да бъде голямо чудо. Жертви на Бога са дух съкрушен да се съкрушат. Както в деня на Педесятница те попитаха, какво да направим братя. И тогава Петър каза, покайте се и се кръстете в името на Господа Исуса Христа. Тоест той каза, покайте се за това, което направихте, че убихте Исус. А тия хора бяха ожилени в сърцата си. И между тях имаше 3000 човека, които го направиха. Но много фарисеи не го правят. Вижте, дух съкрушен, сърце съкрушено и разкаяно или покаяно, Божи ти няма да презреш. Грехът трябва да бъде ликвидиран с това. Дух съкрушен, сърце съкрушено, разкаяно. Стори добро на Сион според благоволението си и съгради стените на Иерусалим. Тогава благоволението, че ще бъде в жертви на правда, в приноси и в сеизгаряне. тогава ще принасят телета на жертвеника ти. Слава на Бога. Добре. Значи видяхме тук възвръщането. Връщането към Бога, връщането към помазанието. Този грях или тези грехове на Давид можеха да бъдат края на неговото служение. Защото Саул като съгреши на Бога, това беше края на Неговото царуване. Защото Самуил му каза, понеже ти не опази забовета на Господа, нали? За това казва Господ, губиш царската власт. Загуби властта си на цар. Човек може да загуби власт в духа може да загуби помазанието на Святия Дух. Като пренебрегне Святия Дух по такъв начин и съгреши. Така че видяхте, има противене на Святия Дух, има оскърбяване на Святия Дух, обаче има и възстановяване на взаимоотношения. Не ме отхвърли от присъствието си и не отнемай от мене Святия си Дух. Каза тука, Давид, нека да отидем между другото на Ефесяните. На Ефесяните ще отидем. Четвърта глава, от 25 стих ще започнем. по какъв начин ние оскърбяваме Святия Дух и по какъв начин може да не го оскърбяваме. Много е важно. Защото ние живеем с Него. Йов казва сприятели се сега с Него и бъди в мир, от това ще произлезне добро за тебе. Сприятели си се сега с Него. Значи ние трябва да се сприятелим, да бъдем приятели. И Исус е приятел по-близък от брат. За да я набрада? Нали? По-близък от брат. Значи ние трябва да бъдем в приятелски отношения с него. Не просто заповед след заповед, правило след правило, заповед след заповед, правило след правило, а трябва да имаме взаимоотношения с него. Защото забележете двете основни заповеди, които са дадени, на които виси закона и пророците, са какво? Да възлюбиш Бога, да възлюбиш ближния си. Това означава да не мразиш Бога, да не мразиш ближния си, нали? Да обичаш Бога и да обичаш Какво е това? Това е взаимоотношение. Правилно взаимоотношение с Бога и правилно взаимоотношение с хората. Забележете какво се получава в днешно време. Хората нямат взаимоотношения един с друг. Не знаят как да се държат. И това е една от причините да не могат да се женят хората днес. Защото всеки е тръгнал от арея с задачи. Това трябва да се прави. И сега като ще има жена до мене, трябва да тя се включи в моите задачи и да стане като едно добиче до мене и да върши работа. Ако не върши работата, както трябва, за какво ми айде? Не се разбираме, не разбирателство. И толкова. Трябва да ти като някакъв придатък. Обаче разберете, че Бог е много по-заинтересован от взаимоотношения, отколкото от работа. Същност работата е взаимоотношението. Марто, марто, ти се грижиш и безпокои за много неща, но едно е потребно. И Мария избра това, което няма да и се отнеме. Добрата част. Каква беше тя? Да стои в присъствието на Исус и да слуша Неговия глас. И от това присъствие, от това слушане трябваше да произлезе нейното служение. Не като Марта. Работа, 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 работа. И днес много пъти служенията са се превърнали в бизнес. Или в бачкане. Работа, работа, работа. Какво работим толкова, бе? И той Исус е свърши работа. Да даже той каза, те го питат, какво трябва, каква работа трябва да вършим, за да вършим Божията? Какво трябва да направим, за да вършим Божията работа? Той каза, Божията работа е да вярвате в този, когато Бог е пратил. Ай да видиш каква е работа, врачи. Каква е Божията работа. Кажи, Божията работа е да вярвам в Исус. Голяма работа, нали? Божията работа е да вярваме. И ето сега вижте тук какво казва по отношение на Духа на Бога. За това като отхвърлите лъжата, значи какво първото трябва да се отхвърли лъжата? Лошото е, че днес има християни, които не само че лъжат, а лъже свидетелстват нарушават една от десетте Божии заповеди. Не лъжи свидетелство срещу ближния си. Защото едно е да излъжиш примерно, какво е това вода ли е? Не бе, не е вода, такова, нали? Е, голяма работа, нали? Колко шишета купи? Три ли? Не, пет. Нали? Нещо, примерно, едно е такава лъжа, друго е да лъжи свидетелстваш. И да обвиниш някой в нещо, дете не е направил. И казва, като отвърлите лъжата, говорете всеки с ближния си истина, защото сте части, сме части един на друг. Братя, ако обичате, гневете се, но без да съгрешавате. Значи, нормално е човек да се разневи, но казва без да съгрешаваш. Значи, внимай какво говориш, като се разневиш. Внимай какво правиш. Аз си спомням преди години, 90-та година, 91-та или 90-та или 91-та година в Германия, бяхме на едно място и като се ядосах, за да не взема да направя светско момче, да не направя някаква глупост, един гардероб имаше бам-бам, няколко тупа, гардеробът гардероба слязе. Не знам, слаб ли беше гардероба, аз ли бях много ядосан. Ти го помниш гардероба. Шикарът бъде. Така. Обаче без да съгрешавате, без да чупите гардероби. Така. Слънцето да не залезе в разгневяването ви. Това означава да не си лягаш разгневен. Значи преди сън прощаваш на всеки, очиства си сърцето и продължаваш нататък. Защото ако оставиш гнева, ако оставиш непростителността, тя може да си изгради крепост. Колкото по-дълго време се задържи в тебе, толкова по-трудно е след това да се махне от теб. Затова не изграждайте такива крепости. Така, нито давайте място на дявола, не давайте място на дявола. Виждате, това е отдаване на място на дявола. Който е крал да не краде вече. Не който е цар, нали, крал, а който краде да не краде вече. Тег не знам крад, кр, кралете дали крадат, ама... Но... Ама тук си има предвид, който е открадвал, нали? Да не краде вече. Така, тук говори на християни. А по-добре да се трудим, като върши сърцете си нещо полезно, за да има да отделя и на този, който има нужда. И сега слушайте, никаква гнила дума, кажи гнила дума. Гнила. Значи, а, думата е като плод, като семе или като плод, гнила дума, гнила а, а, дума като гнил плод. Да не излиза от устата ви. Никакви такива неща не трябва да излизат. А онова, което е добро за назидание, т.е. за изграждане, според нуждата, за да принесе благодат на тези, които слушат. Значи трябва да внимаваме, за да не оскърбиме Святия Дух, трябва да внимаваме какво излиза от устата ни. Да не са гнили неща. Седнат, примерно, две сестрички на кафенце, само де цигарата не я запалят, нали? И почва едно към едно. Клюки, клюки, удумвания, Празни приказки, то с пастир така, оня служител така, тая църква така, тия християни еди как си. Одумване. Казва, никаква гнила дума да не излиза от, да не излиза от устата ви. Какво? Ми говорите си върху Божието Слово, говорите си за Господ, Що трябва да одумвате целия свят. Нали? За да принесе благодат на тези, които слушат. Не оскърбявайте Святия Дух. Ето ви го къде е. Не оскърбяйте Святия Дух. Как го оскърбяваш? Е с тия гнилите думи. Не оскърбяйте Святия Дух. Забележете, че гнилите думи оскърбяват Святия Дух. И после ще кажеш, о, Боже, халелуя, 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 слава на Бога, слава на преди малко си клюкарствал, лъже свидетелство, обвинявал. А сега, че халелуя, praise the Lord, халелуя, помазанието е върху мене. Другия път, Както каза там в този филма, татко каза, ще ми купи ансука, ама другия път. Също с помазанието. Татко каза, че ще ме помаже, ама другия път. Докато няма покаяние. Разберете, че Святия Дух, кажи, Святия Дух е свят. Чи, чи, свят... свят. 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 Значи, ако искаме Святия Дух, трябва да сме свети. В обноските си. Към него и към другите. Който докача тебе, докача зеницата на окото ми казва. Знаете ли с лека ръка? Един също друг говорим. С лека ръка се нараняваме и наскърбяваме. С лека ръка има някои хора, които са напуснали църквите поради такова отношение. Ако не можеш да кажеш добро, поне не казвай нищо. Служи си един цип тука на устата или се моли Господи служи стража на устните ми. Има и такъв стих. Някои хора не могат да се задържат уст. Честно ви казвам, има християни, които имат такива разчекнати усти и така говорят, като чуеш какви неща говорят за другите, просто не можеш да си представиш, че това го казва християнин. Това не бива да бъде така. Ето казва, не оскърбявайте Святия Дух, когато сте запечатани за деня на изкуплението. Всичкото това, какво оскърбява Святия Дух? Ето това. Е, ето това оскърбява Святия Дух. Не е никак сложно. Аз като се отнасям неправилно с жена ми, мога да оскърбя Святия Дух. Какво казва? Мъжете да занимават как да се държат с жените си, защото да не стане пречка на молитвите им. Значи ако аз Представи си какво важно човече до мене. Ако аз се държа лошо с това човече, може да викам към Бога и той да не ме послуша. Заради е това човече тук. Значи, виждате ли какво отношение има Бог? Защото бил слаб със Шика Добре. Всяко огорчение, ярост, гняв, вик и хула. Аз в махалата си спомням добре. Само. А, да, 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 да И единия. О, Господ да те да. благослови И другата. А и тебе, Господ да те Така се благославя. Значи, ако има как. Ма не така, бе. Не така. Рака да те тръщи. Не е така, бе. Не се говори така. Разбирате ли? Какво казва тук? Всяко огорчение, ярост, гняв, вик и хула, заедно с всяка злоба да се махнат от вас. Всичко това оскърбява Святия Дух. Искаш да бъдеш приятел с Него. Ето го. Не е толкова трудно. Трябва просто да се научим да се уважаваме. Значи, не знам дали сте виждали тия филми, дали сте ги гледали. Аристократите как се държат един с друг. Са се държали едно време. Не знам дали се държат сега така. Но сам. Добро утро, как сте? Много съм добре. А ви? И аз съм много добре. Обаче, жената е възмутена от мъжа си. По някаква причина и казва Вие сте невъзможен. Това е най-лошото, което може да каже, разбираш? Обаче пак ми харесва. На ви му говори с уважение и не казва някаква просташка дума, като както днес и такова, а просто вие сте невъзможни. Така. така че и така ще се обръща един. Вие сте невъзможен. Аз съм разочарован от вас. И бъдете един към друг благи, благи, тая дума благи, брат, че тя, тя направо изчезна, тая дума. Нещо време, какви благи бе? Какви благи бе? Какви благи бе? Я това тук бе. Ще ти кажа, аз съм тебе един благ. Видиш ли го тук петкратното? А? Днешната благост. И само като го чуеш рапа то си речи само по тая музика се, се чувства какво е времето. Нали? Ритъм с думи. Няма музика, няма романтика, няма. И що? Туп, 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 Простотия. Аз знам, че има хора, които обичат тази музика, обаче е съжалявам. Бог да им помогне. И бъдете един към друг благи. <сълъж> милосърдни. Милостиво сърце, милосърдни. Прощавайте си един на друг, както и Бог в Христос е простил на вас. Искам да ви кажа за моята баба. Значи, прадядо ми е най-добрият най, най, най човек, който съм виждал. Прадядо ми. Обаче баба ми, той беше безумно добър, нали. Защото просто всичко си даваше, беше безумно добър. И накрая остана човека никой не се погрижи така за него как трябваше. Баба ми беше разумно добра, но пак много добра. И ми мими, ми мими, поне баба ми я познава. И такъв добър човек, значи. И, и като Нещо, примерно, има в семейство, нещо, сдърпване, скарване. Абе, моля ви себе, деца, ма не дейте така, бе. Ма дайте да се разбереме. Моля ви се. Айде сега да помолчим малко, да ни мини и след това пак ще говорим. И така, просто като я чуеш, е тук, бъдете един към друг благи, милосърдни, прощавайте си един на друг. Както и Бог в Христос е простил на вас. Усещате ли духът какъв е съвсем различен от нашото време? Добре, виждате какви неща всъщност оскърбяват Святия Дух. И прави трудно взаимоотношението с Него. И в един момент се получава, че християнина, вместо да ходи с Бога, ходи сам. И поради това, че ходи сам е слаб и не ни го побеждават грехове и го побеждават това и това и това, проблеми, трудности, Ми, разбирате ли, че всъщност нашата сила е в него? И тук сега искам да обърна внимание на това по какъв начин пък ние, по какъв начин ние да се изпълваме със Святия Дух и как да си оправим взаимоотношенията с Него. И в петата глава ще започна от 18 стих, това е Ефесяни 5:18, прочут стих, не се опивайте с вино. Днеска вече стана модерно християните да пият. Словото казва, не се опивайте с вино. Като бягах в света и тък му се обърнах към Бога, говорим за едно време. 83 4 година. Нали? То период. 83-та, 4 година. Четвърта, айде кажи 84-та, защото аз край на 83-та повярва. Отиваме с приятелите си на море и аз вече уж, уж съм повярвал. Уж. Нали? И сядаме и на масата и аз викам, бе, аз сега съм християнин, не, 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 трябва да пия. Той казва, то пише в словото, да, да не се опиваш, не и да не пиеш. А дари една чашка, няма никакъв проблем. И аз викам, верно, пък няма да се опивам, само ще пина малко, нали? Почваме сега да пиваме. Млади момчета, почваме да пиваме. Той казва, аз не съм пиян, бе. Приятел ми вика, не съм пиян. Вика, ме как ще го докажеш, че не си пиян? Той вика, виж сега. И тръгва да ходи направо, нали? Виж, бе, виж как хода направо, разбираш? По това преценявахме дали е пиян или не е пиян. И то, той да кръжи така, то му се вижда, че се е направо върви, разбираш. Той вече е в такова състояние. Не съм пиян, бе, брат. Той, съм шо опил, бе. Нали? До там ли трябва да я докараме работата? Един брат ме пита. Пастора казва да не пия. Кво там бира ли? Кво беше? Да, ти какво ще кажеш? Защото в словото вика пише да не се опияме, не да пиеме. Аз му викам и ти викам, някога имал ли си проблем с алкохола? Той казва, аз бях алкохолик. Викам, няма да пиеш, забранено ти е. И той млъкна и това беше. Разрешихме го въпрос. Не се опивайте с вино. Виждате ли, Святия Дух е виното, което идва от небето. Понеже хората го нямат това вино да се опият с него, се опиват с физическо вино. Не се опивайте с вино, следствието, на което е разврат. Като се напиеш, какво почват там. Жените, мъжете и също, нали, зависи кой кой. Е. Нали? Разврат казва. Но се изпълвайте с какво? С духа. Тоест, опивайте се с какво? С духа. Те на 50-ница се бяха опили със Святия Дух. Бяха се изпълнени с Святия Дух, и като ги видяха, викат тия са се напили със сладко вино. Те са имали вид на пияни, разбирате ли? Ама не пияни от вино, а пияни от Святия Дух. До такава степен изпълни. Хвалили са Бога, скачали са, хвалили са Бога, тия, тия, са, тия са се напили. Но то е било присъствието на Святия Дух. Значи, казва не се опивайте с вино, вижте, отрича едното, изпълвайте се с Святия Дух. Аз съм правил много глупости в живота си. В началото, още като повярвах, Отидахме, то беше модерно тогава, 80-те години. Беше модерно да се ходи на евангелизации и така. И отивам на една евангелизация и викам, бе, така ми се иска да усетя Божието присъствие. Нещо не го усещам и там продаваха ракия. Викам, аз си вземам и ударих някоя ракия там, за да почувствам Божието присъствие. Разбираш? И отивам и сядам отпред, защото както проповядва проповедника, той беше някъде от, от тези от, а, от Швеция или от, от Швеция май беше, скандинавските страни. И аз сядам отстрани така близо до колоната, съм седнал, защото беше слънчево, нямаше столове и викам хем малко на сянка на стадиона там до, до Васил Левски, едно по-малко стадионче някакво беше. А, хоккиния стадион всъщност беше, да. И седнах аз там, обаче естествено разпоредителите няма остат там да седя. Идват при мен и викат ти трябва тук да се махнеш, не може така тук да. И аз викам, бе няма па да се махна, мене ми е хубаво тук, защото съм пинал вече. Нали, присъствието е върху мене. Няма да се махна от тук. И те така ли? като ми фанаха палеца, като го извиха, я иде на земята и почна и то, и то такова едно прашно долу. И като стана един варгал, те се бият с мене, той проповядва проповедника, ужас. Представете си какви глупости съм вършил. И <laughs> съм си изгубил паспорта. Той тогава, пастор Станислав ми го е взел, паспортата ми го даде. И така завърши срещата. <laughs> Провалихме до някъде нещата. И аз след това застанах пред Бога, викам Господи, нещо изданих работата. Те, че, те, че ме биха лошо, лошо ме биха. Нали? Пръста ми после не може на няколко месеца да го оправя, защото той някаква фатка тук, хващате за палеца и ти го извиват и ти ореш земята долу. Обаче, викам, те може да, да, да така лошо да са постъпили с мене, ама пак защо се държа по този начин. И започнах да се покайвам. И отидох в църквата, а, няма сега да казвам имена. А, отидох при, в църквата, която беше организирала евангелизацията, отидох при пастира и си поисках прошка от него. Казах, не бях прав. Искам прошка. Това е още 80-те на 80-те години някъде. Исках си прошка от него. И след това, с това приключихме. И след години виждам във Фейсбук този проповедник който от Швеция, който проповядваше там. Виждам го във Фейсбук и му пиша, вие еди кой, кой ли сте, нали? Бяхте ли в България, проповядвате? Той да, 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 да. И аз казвам, много се радвам, че ви виждам, просто искам да си поискам прошка. Защото тогава така и така направих, много съжалявам, той човека толкова се зарадва и с такава радост ми прости. Защото искам да ви кажа, не лесно, днешно време, човек наистина да съжали за това, което е направил и наистина да се покая. Разбирате ли, покаянието е много важно. И тук това, това е изповед не само пред Бога, ами и изповед и пред хората пред които ти си се грешил, защото те се вика в известен смисъл, аз им провалих евангелизацията. Представи си тия хора, как ще приемат Исус, като гледат един как се въргаля там и го се бие, нали? С другите. И аз, моля ти се, съм тръгнал да пия алкохол, за да почувствам присъствието на Святия Дух. И какъв дух почувствах аз? Съвсем друг дух. Алкохола не може да заведе при Бога. Аз от практика го видях. Вече не съм го правил това. От тогава не съм го правил. Така, а нека сега да прочетеме тук. Значи казва, изпълвайте се с духа. Изпълването с духа е както платното на платноходката се използва с вятъра. Трябва постоянно се изпълваме с вятъра на Светия Дух и той да ни движи. И после тук казва, разговаряйте с псалма. Как, как да се изпълваме с духа? Вижте разговаряйте се. Значи, единият начин за изпълване с духа са разговорите. Разговорите с друг човек могат да те изпълнят с духа, ако е правилният човек и говорите на правилната тема. Аз съм го преживял това с, нали, на времето с моят приятел Иван. Говорихме по цял ден за Святия Дух, за Бога и така нататък и Господ ни изстреля. Обаче, не говорихме ежедневни такива неща. Нормални неща. Ние си говорихме за Бога, за Неговото присъствие, как да се приближиш до Него, какъв е Той, какъв е характера Му, какви са делата Му. Какъв... Разбирате ли, е такива неща. Това ни беше разговора. Така че разговаряйте се. Единият от начините са разговорите. Разговорите могат да те отделят от Бога, могат да те приближат при Бога. Тук в момента не става въпрос за молитва. Тук става въпрос за разговори. Молитвата е отделно. Разговаряйте се с какво? Псалми. Тоест с Словото. Псалмите са Слово. С химни. Пейте на Господа. Духовни песни. Хваление, молитва. Слово, значи разговора. Даже имаше едно, е, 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 един нов завет на английски, който казваше, нека вашата обхода да бъде като едно Евангелие. Разговорите ви да бъдат като едно Евангелие. Значи това, което си говорим, ако го сложим, можем ли да го сложим в Библията? Може ли да го сложиш? Си помисли. Ако не можеш да го сложиш, може би не е точно. Така. Разговаряте с псалми, псалми, химни и духовни песни, като пеете и възпявате Господа в сърцата си. Значи тук вече показва какво ти става в сърцето. От една страна разговорите с хората, пееш с хората, общуваш с Господа с хората. От друга страна самия ти в твоето сърце преживяш Божието Слово, разсъждаваш върху Божието Слово и хвалиш Господа в, в сърцето си. Вътре в сърцето си. Виждате ли, това е начина за... Ето, не, не е трудно. Значи избира с кого да говориш. Сега, има хора, които, християни, с които като започна да говоря на духовна тема, те избиват на някъде. Някак си... Ама ето, виж сега този какво говори, сега примерно. Има много хубави хора, де, ето, да ето, нали? Пиши ми, ето, виж този проповедник, виж какви неща говори. И така нататък. Ма мен не ми е работата да гледам проповедник какво прави. Той да си гледа работата и аз си гледам работата. Ма той говори обратното на тебе. Еми, какво? Сега аз не изнасям получение да докажа, че съм прав. Аз предпочитам святия дух да доказва нещата. Ние не сме апологети. Апологетите доказват. А Святият Дух е по-добре той да докаже. Ние да проповяваме благовесто. Ето сега. Разговаряне с хората на добра тема. Не кой колко е сгрешил. Нали? Виж го този проповедник, виж го този християнин, виж е тази църква и така нататък. Не, не, не. Това не е Евангелието. Разговари се върху Божието Слово. Търси го Него, търси приближаване към Него. Общуване с Него. Защото това е скъпоценното. Това е скъпоценния камък. Неговото присъствие и сила. Което на нас ни трябва. И накрая казва, като винаги благодарите за всичко на Бога Отца в името на нашия Господ Исус Христос. Т.е. какво казва да сме благодарни? Благодарните хора са близко до хора, до Бога. Неблагодарните са далече. Трябва да бъдем благодарни за малките неща. Да можем да благодарим и на Бога, и на хората в сърцата си. И тук казва да благодарите. И след това казва, като се починяват един на друг в страх от Христос. При нас особено евангелистите проблема с гордостта е наистина сериозен проблем. А това е проблема на дявола. Значи, а, при нас много неща са по-добре от другите деноминации, от католици, от православни и така нататък. Това е, че ние наблягаме на Словото. Повече от тях. И това е прекрасно. Обаче гордостта, а, а, знанието може да възгордее. И в един момент човек става много горд, че той знае истината, че другите са глупаци около него и той трябва да им отвори очите. И, се получава една гордост. И казва в Библията, че това е греха на дявола, поради това дявол е паднал. Така че в един момент, само с едно нещо, може да провалим всичко. Защото дявола се провали с едно нещо, гордост. Не са нужни много неща. Обаче тук казва какво? Как да се приближаваме? Като се подчиняваме, като се смиряваме и се подчиняваме. Тоест, като застана пред тебе, не да застана като човек, който е повече от Тебе и да парадирам аз съм апостол, аз съм пророк, съм тук, нали? вието, ви, вие. Не е така. Исус никога не се е държал така. Той дори ми изминузет. Виждате, смирение, нали? Бог дава благодатта смирените. И затова трябва да внимаваме да... Да ходим на смирение, като се подчиняват един на друг страх от Христос и после казва, жени, подчинявайте се на своите си мъже, нали? на своите си, не на всички мъже. Къде ще му излезе края, ако на всички мъже се подчиняваш? На своите си мъже трябва да се подчиняват жените. Отново това е какво? Смирение. Нещо в време не е лесно. Един на друг да се подчиняваме. Всеки да счита другия е по-горен от себе си. Виждате ли по какъв начин Святия Дух ще действа в живота ни? Чрез това смирение и чрез това общение. Амин? Много ми се иска още едно нещо да мина. Не знам обаче дали имам време. Има ли време още? Добре, значи искам да отидем в книгата Йов. Йов 22 глава. Ще отидем. Само, че ще чета приятели и от българската, ама и от английската и испанската. Кинг Джеймс и Рейна Валера. Защо? Защото в българската има някои изменения, които са нанесени, които не са точни. И затова ще ползвам и другите. Аз бях шокиран, като го видях, но това е положението. Така. Значи първите няколко стиха са добре, първите три стиха. Сприятели се сега с Него и бъди в мир. Кажи, сприятели се, сприятели се сега, сега с Него и бъди в мир. Бъди в мир. Значи говори за Бога, говори за Духа на Бога. Какво трябва да станеме? Приятели с Него, а не врагове. Сприятели се, бъди в мир. Мира ще дойде, когато имаме приятелство с Свети Дух. Много хора са в депресия отчаяние, в други неща. Сприятели се с Бога, ето да. Сприятели се с Бога и какво ще стане? Ще дойде мир, ще дойде покой. Исус каза, елате при мене вие, които се трудите и сте обременени, и аз какво каза, ще ви успокоя. Ще ви утеша, ще ви дам моя е мир. Моето бреме е леко, благо. Значи, Исус ти казва, ако дойдете при мене, виждате ли къде е разрешението? Не е антидепресанта е разрешението. Аз не ви казвам да ги спрете да ги пиете антидепресантите. Просто ви казвам, че те не са решението. Те просто отлагат проблема. Но не го решават. Присъствието на Бога решава проблема. И така, приеми закона от устата му и съхрани думите му в сърцето си. Значи какво? Приеми закона от устата му, т.е. приеми Божието Слово. Как да се сприятелиш? Приеми Неговото Слово. Съхрани Неговите думи в сърцето си. Неговото присъствие и Неговото слово ще променят живота ти. Не Фейсбук. Така. Ако се върнеш към Всемогъщия, пак ще бъдеш утвърден. И така отдалечи беззаконието от чатрите си. Значи ако се върнеш, ако се покаеш, ако се върнеш към Всемогъщия, вижте думата Всемогъщия, ео шадай, нали? Ако се върнеш към Него, пак ще бъдеш утвърден. Значи дори си отпаднал. Има връщане. Кажи, има връщане. Има възстановяване. Това е много хубаво, че може човек да се върне. И тук на български казвай хвърли злото си в пръста и офирското злато между камъните на потоците и всемогъщи ти бъде злато и изобили от сребро за тебе, защото тогава ще се веселиш във всемогъщия и ще въздигаш лицето си към Бога. И добре, добре, звучи, обаче, не е оригинала. Нека да ви го прочита как е тук. Така. Тогава златото ти ще бъде като пръста или като праха. Тогава златото ти ще бъде като пръста или праха. И офирското злато като камъните на поток. Тук го няма това, нали? Така. Да, Всемогъщия ще бъде твоя защита. И ще имаш изобилие от сребро. Тогава ще се наслаждаваш в Всемогъщия. И той ще издигне лицето си към Бога. Лицето ти към Бога. Я да видим до тук ли беше точно така. До тука. Ето това са тия три стиха, които са изменени всъщност. Тук са малко по-добре, между другото, казани. Но пак не е достатъчно. Така. Ще му се помолиш и той ще те послуша. Виждате ли, като сме приятели с Бога, какво казва? Ще му се помолиш и той ще те послуша. Отговоря на молитва. Основното нещо, за да може молитвите ни да бъдат чути, е добри взаимоотношения с Бога. Основното, за да може един човек да ти обърне внимание и да ти даде това, което искаш, е да имаш добри взаимоотношения с него. Същото е с Бога. Значи, когато човек е настроен против теб и ти отиваш да му искаш, той ни ти дава. Когато обаче сте в добри отношения, една дума е достатъчна за да ти даде. Също нещо е с Бога. Не е нужно човек да вика и крещи много дълго време и още повече силно. Що си мислим, че Бог ще ни чуе като силно викаме? Ако някой дойде да ми иска нещо и ми вика в ушите, що си мисля аз, че ще, ще му кажа по-спокойно, бе? По-спокойно. Искам да си запазя слуха. Нали? не съм глух. И Господ каза, не съм глух, не е отъпяло ухото ми, но казва, греховете ви са ви отделили от мене. Така казва Господ. Кое е греховете? Тоест, кое е греховете? Онова, което правим, което не одобрява Бог и ни отделя от Него. И затова казват, ще му се помолиш и той ще те послуша, като имаш добри отношения с Него. Затова, примерно, Кетрин Куман, когато е провеждала служения, не е викала много жената. Тихичко. Обаче, Господ изцелявал хората от различни болести, от колички са ставали, от какви ли не болести, са били изцелявани на нейните събрания. А нейните противници, които са говорили против нея, са били въздух под налягане. Те са били много прави, обаче без Бога. Тя е била виновната, обвинява ли се, обаче Бог с нея. А да видиш. До къде я докарахме. Защото Бог не е като човека. Той е по-различен. Все пак. Така. Ще се помолиш и той ще послуша и ще изпълни оброците, ти, оброците си. И ще изпълни оброците си. А, ти изпълниш обещанията си. Далше от пей, дай волос. Добре. Валос, добре. Когато те унижат, не. И каквото решение вземеш, ще ти бъде потвърдено. Каквото решение вземеш, ще ти бъде потвърдено. Значи като си в добри отношения с Бога, каквото решение вземеш, казва, ще ти бъде потвърдено. Е, Примерно казваш, бъди изцелен и какво става? човека бива изцелен. Иначе викане, викане, крякане, викане и той пак си болен. Виждате ли къде Каквото и е решение да вземеш, ще ти бъде потвърдено и светлина ще сияе по пътищата ти. Когато те унижат, тогава ще кажеш има въздигане. И той ще спаси онзи, който има смирен поглед. Виждате ли къде е спасението? Благодата при смирените. Даже онзи, който не е невинен, ще избави. Да, с чистотата на твоите ръце ще бъде избавен. С други думи, ще дойдат грешни хора, обаче Бог ще те използва за това да се обърнат към Него, да им се простат греховете и да бъдат освободени и изцелени. А нали това искаме да направим? Но вижте, всичко тръгва с това да се сприятелим с Бога. И между другото, в Деяния на апостолите 15-28 има един много интересен стих, където апостолите казват: Видя се добре на Святия Дух и на нас, да не ви налагаме никаква тегота. Вижте, апостолите какво казаха, видя се, видя се добре на кого, на Святия Дух. Те знаеха какво му се вижда добре. И после казвам, и на нас ни се видя добре. Значи те общуваха с него, те работеха с него, те кооперираха с него, видя му се добре на Святия Дух. Примерно като решиш да обвиняваш някоя църква, или да обвиняваш някои християни, или да обвиняваш някои служители, не може да попиташ Святия Дух дали му се вижда много добре това нещо. Дали му се вижда добре, примерно, когато човек, Християнин тръгне да лъже свидетелство. Дали това му се вижда много добре? Да го попита така святи души. Вижда ли ти се добре аз сега да лъже свидетелство, защото смятам, че еди кой си лъже лъжи пророк и така нататък. Така че ще направим едно лъже свидетелство, за да го съборим. Дали ще му се види добре на Святия Дух това? А на тях им се видя добре. На него му се видя добре на Святия Дух, и те знаеха и каза и на нас ни се видя добре това, което на него му се вижда добре. Тоест те работеха в сътрудничество, в кооперация със Святия Дух. Ето това е ключът на християнството. Ключът на християнството се състои в това да ходиш с Бога. Енох ходи с Бога, ходи подир Бога 360 години. И не се намери вече, защото Бог си го взе. Той човек по кое време се е научил да ходи с Бога? Ние сега не, още не сме се научили да ходим с Него. Аз ви го казвам, защото, приятели, ако човек се научи да ходи с Бога, то не може да стане скришно. Не може човек да ходи с Бога и да се скрие. Ти не може да скриеш светлината. Когато някой ходи с Бога, то се вижда. Защото се вижда светлината. Вижда се проявлението на Бога в живота на този човек. И Бог иска да действа чрез нас. Той иска обаче тези неща, които ги изговорихме тук, се явяват като бариера и ние трябва да разбереме, че си имаме работа с личност, която не е виждаме, обаче тая личност има характер. Има си изисквания, има си вкусове, има своите чувства и емоции, оскърбява се, каза, не го оскърбявайте, не го оскърбявайте, не го оскърбявайте. Даже говори за похуване на едно място. Той .е. казва, вие тая личност, която ви е дадена, внимавайте как постъпвате с нея. Не само лично с него, но и с околните внимавай как постъпва, защото той се интересува от всеки един. Светия дух не е лично мой, не е моя собственост, не е моя пропърти. Аз съм негова собственост. Както и ти си негова собственост. И той ни обича всичките. Някой застават и казват мене Бог. Много ме обича. И аз като го чува това и ми става мъчно, защото не го обича Бог, па мене не ме обича се едно, разбираш. Не е така, не е правилно. Бог всички ни обича. Мене Бог много ме обича, за това Бог ме изцели пък така. Или пък мене Бог много, или пък аз много вярвам за това Бог, а пък вие не, не вярвате. Не е добре така. Бог ни обича всички. Кажи, Бог ни обича всички. Ние всички сме Негови деца. Значи Той обича и тебе, обича и мене. И аз не трябва да се отнасям лошо към теб, ако искам да имам добро взаимоотношение с бащата. Не трябва да наскърбявам детето му. И всичките ние като деца трябва да внимаваме как се обхождаме един с друг, ако искаме да бъдеме близко до него. Видя се добре на святия дух и на нас, да не ви налагаме друго бреме, освен следните необходими неща. Значи, Господ не иска да ни налага бремена. Кажи Господ иска да ни освободи. А не да ни налага бремена. Иска да сме свободни. А така, да сме леки, свободни. Обаче искам да го видите това, че тук не става въпрос за просто изпълняване на някакви заповеди. Заповеди, заповеди, заповеди. Тук става въпрос за взаимоотношения. Не, примерно, аз ще изпълна тази заповед, че стисна с зъби, ще изпълна и ще огодя на Бога. Не точно така. Ами, можеш ли да кажеш една блага дума на брат си, на сестра си? Можеш ли да се усмихнеш, когато не ти се усмихва? Можеш ли да премълчиш някоя зла дума, нето ще излезе? Може ли да премалчиш някоя присъда, която ти идва да изговориш? Чувствам Божия гняв върху себе си, се шеви. Най-вероятно не е Божия гняв, а е човешкия гняв, който не върши Божията правда. И така, приятели, това е което исках да ви споделя във връзка с нашия Господ и Неговото помазание върху, върху нас. И нека сега да направим нещо, след като сме говорили върху това, всеки един да помисли малко, значи трябва да можем и да помислим. Преди човек, слушайте ме сега, преди човек да се покае, трябва да може да размисли. Да не е просто там, там, казаха, изпълняваме, дан, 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 не, не. Просто размисли. Размисли за постъпките си. Размисли за начина си на живот, за поведението си. Има ли нещо в твоето поведение, в отношенията ти с хората, което смяташ, че наскърбява Святия Дух? Дори ако сега не можеш да го направиш, напрегов го вкъщи, но е по-добре сега, защото после може и да забравиш. Сега се кове желязото. Размисли, има ли нещо, което може би наскърбява Святия Дух и аз като говоря не говоря само за тези хора, говоря и за тези, които гледат онлайн. А, гледат онлайн и тези, които гледат видеото. Защото има хора, които ще видят и ще си вземат бележка. И ще се променят, живота им ще се промени. Като се променят взаимоотношенията. Не може да имаме променени взаимоотношения с Бога, ако не ги променим и с хората. И обратното, не може да ги променим с хората, ако не ги променим с Бога. Какво казва? Как може да кажеш, че обичаш Бога, когато не виждаш, ако мразиш брата, когато виждаш? С други думи, не може, аз изпълням един път, един служител, един брат, който виждах, че е много ревностен за Бога. Виждах, че обича Бога. Обаче нас не мразеше. И аз викам, не мога да си представя как е възможно това нещо да се получи. Не можех да го схвана. Как може човек да е толкова ревностен за Бога, личи си, не знам дали е точно любов, но поне със сигурност ревност, и в същото време нас ни мрази. Просто не може да ни търпи, не може да ни гледа. Това става въпрос за преди близо 30 години време. и, и ми беше чудно. Но те фарисеите бяха така. Те бяха много ревностни за Бога. Павел, Савел е бил много ревностен за Бога. Много ревностен. И даже самия той казва, израелтяните имат ревност за Бога, но не според истината. Ревност за Бога обаче без любов. А разберете, винаги Бог работи с истина и любов. Две ръце. Ние трябва да имаме искреност и истина, обаче той работи с истина и любов. От една страна истината ни изобличава, обаче от друга страна любовта ни утешава. Не може само с истина. Само истината е закон, който убива хората. А ако кажеш на хората истината без любов, може да ги убиеш, защото те се отчаиват. Като кажеш истината и няма любов, човек се отчаява, защото казва не мога. Не мога. Не мога, не, не мога да се оправя. Явно не съм за това нещо и си тръгва. Ако пък само любов, любов, пък няма истина, се разюздват, влизат в греховете, почват да правят глупости. Значи трябва да има истина, трябва да има и любов. И така трябва да бъдат взаимоотношенията. Значи трябва да има истина, трябва да има любов и разбира се и мъдрост. Нали? И затова нека да се замислим сега, ако има нещо, да вземем някое решение, помисли си за себе си, не за другия. Значи много е важно да не гледаме съчицата на другите. Трябва да се отучиме от това нещо. Закона прави хората да гледат съчките в очите на другите. Благодата прави човек да види своята града в окото и да се освободи от нея. Така че нека всеки да погледне към своето си око и да види дали има нещо, което трябва да се очисти, защо? За да можем да подобрим взаимоотношенията си с Бога. Ако примерно се държиш лошо с определен човек, груп език, лошо поведение, вземи решение да престанеш. А ако си лъже свидетелство, спри и не лъжи свидетелство и повече. Даже се изповядай пред тези, пред които си лъжи свидетелство. Значи човек трябва да поправя грешките си. А ако примерно си лъжи свидетелство пред много хора, трябва да свидетелство след това пред много хора, че си излагал. За да можеш да поправиш това щетите, които си нанесъл доколкото може. Нали? Така че лъжесвидетелство, свидетелство, омраза, кражба, лъжа, грубо отношение. Необходимо е да се очистим сега и да вземем решение по този въпрос. И промяна на нашето отношение с Бога. Знаеш колко е приятно? Ще ви кажа един случай аз не знам този човек дали е жив. Индиец, евангелизатор. Може би вече не е жив, защото той тогава е бил на 66 години, сега сигурно трябва да е на 90. Може би вече да си е заминал, но отишли при него да му гостуват и се качват по стълбите, на, на, на кооперацията някъде там в Индия, нали? за да отидат при него и казват, колкото повече се качваме по стълбите, толкова по-тежки ставаме и толкова по-трудно се качваме по стълбите. Накрая стигат, звънят пред вратата, ама се е някой, някой е седнал върху тях. Влизат вътре, отваря се вратата, влизат вътре и виждат човека просто е седнал. Нищо не прави, нито се моли, нито говори, просто е седнал. Божий служител седнал. Казва цялата стая, пълна с присъствието на Святия Дух, светлина и И те влизат в това помещение, в което човека просто седи. Обаче този човек не е сам. Те усещат присъствието на Свети Дух. Той е приятел със Свети Дух. Те го усещат това присъствие. И слиза като тежест. Нали знаете, че славата е тежест. Слиза като тежест върху тях. Едва стоят на краката си. Такова присъствие са чувствали, а човека просто си седи. И това е невероятно свидетелство, когато човек се движи в помазанието и присъствието на Бога. Не знаете случая с Смит Уилгосвард, който се качил във влака, седнал и от среща някакъв човек, седи и Смит Уилгосвард просто си седи и си мълчи. И по едно време човека стана и казал, Господине, престанете, не мога повече да издържам вашите обвинения. Той му казал, а, така ли? Миявно Святия Дух те обвинява. Я веднага на колене тук. И човека се покаял и приел Исус. Но погледнете, той дори дума не е казал. Не е спорил с него, не е говорил. Обаче това присъствие, което е носил със себе си, е предизвикало човека да се обърне към Господа. И ние това го забравяме. Не само думите, които говорим, а духа, който носим, е важен. Айде още едно нещо ще ви кажа, че ми е много приятно. Аз съм го казвал и друг път, но ми е приятно да го кажа пак. За художник. Има имал един художник, рисувал картини. Вие някой го знае това нещо. И в съседния двор живяло едно момченце, което много харесвало как рисува художника и искало да стане като него. Един ден обаче художника починал, дошли, изнеси го и момчето отишло при съпругата му и казало госпожо, искам аз да стана художник като вашия съпруг. И затова ви моля, ако може да ми дадете картини, да, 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 ми дадете рамките, да ми дадете четките, боичките на вашия съпруг, защото и аз искам да рисувам като него. И тя жената му ги дала. Те вече ни трябват. Момчето седнало в къщи, почнало да рисува, обаче нещо не излиза. И каза, същите четки, същите платна, същите боички, обаче, различна картина. Разплакал се момчето отишо при жената и казал. Ето на същите четки, същите платна, същите боички, обаче не става. И тя казва, виж моето момче, на теб не са ти нужни само четки, боички и платна. Това, което ти трябва, ти трябва духа на художника. Духа на художник. Това, от което ние се нуждаем, приятели, е духа на Исус. Духа на Исус ще ни направи като Исус. Духа на Исус ще ни направи да вършим делата на Исус. Духа на Исус ни дава характера на Исус. И виждате колко много се различават днес църквата и хората, колко много се различават от Исус. Някои хора, като ги видиш, защото, примерно, нали се казва, че Петър, като минавал покрай болните, на пазара. Сянката му изцелява в болните. Представете си за каква сянка говорим. Сянката на Петър. Е, тук няма сянки, тук от всякъде светлина. Сянката на Петър изцелява в болните. А днешно време има хора, които като минат покрай тебе, от сянката им може да замръзнеш. Не да се изцелиш. От сянката им може да се разболееш. Такива хора има. А нашата сянка трябва да изцелява. Сянката е образ на влиянието. Сянката всъщност е влиянието, което носим със себе си. Колкото повече си наситен с присъство на Бога, толкова по-голямо влияние. Защото помазанието е влияние. Има един кръг около нас. Те, те го рисуват като ореол, нали знаете, по, по иконите ореол. Ма тия свети дед ги рисуват с ореоли, те наистина са светели. Като ги погледнеш, около главата им има имало светлина, около тялото им има светлина. За Исус се казва, че и Моисей е така, за Исус се казва, че сила, с Господа беше, с, а, сила от Господа беше с него да изцелява. И всички, които се докоснеха до него, получаваха изцеление. Елисей до такава степен имаше помазание върху него, че дори след като е умрял една година, след това върху косите му продължава помазанието да стои. Мъртъв човек хвърлиха върху косите и той оживя. Мъртви Елисей възкреси мъртъв човек. Без да упражнява вяра, защото е мъртъв. И без мъртви да упражнява вяра, защото и той е мъртъв. Такова помазание, такова присъствие. И ние, ако носим това присъствие със себе си, ние ще можем да вършим чудеса. Аз го говоря, защо? защото аз очаквам да почна да се отварят очите на хората. Искам да видя слепите да проглеждат. Както при Ей Алан. Ей Алан, идва слепия човек, може да видите. Трима един след друг. Идва жената сляпа. Нея пита изобщо от какво е сляпа, защо е сляпа, само колко години. те каза колко години. Слага ръцете. Вика сега като Свърши молитвата, ти вече ще виждаш. Нали? Тя казва, да, заповяда на слепотата си, отиде, сложи една кърпа на очите и казва, сякато махна кърпата, ще виждаш. Маха кърпата и казва, какво виждаш? Тя няколко секунди стои, не може да разбере какво става и след това казва, а, това, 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 това и проглежда. Идва следващия. Ей, Алън казва, ето на, тази жена е била с 3 години по повече сляпа от тебе значи и ти ще получиш изцеление. И следващи човек. Идва следваща жена и тя получава изцеление. Три един след друг. Ей, каза, вчера еди, кой си получи изцеление, нали? Сляп човек. Значи за два дена четири човек. Ние къде го виждаме това? И то същия човек го обвиниха, че бил алкохолик. Виждате ли дявола колко е подал? До ден днешен има хора, които не може да ги убедиш, че не е верно това. И то много хора. До такава степен дявол успява да очерни служения и служители и да събаря служение по този начин. А този човек изцелява очите на хората. Глухи, парализирани, всякакви. Такова помазание е имало върху него. На една от службите му тече масло от ръцете му на една служба. И той се чуди откъде. Значи, вика явно от Бога идва това масло. Можете да видите тая служба много интересно, защото след това идва, нали, докарват болен човек и той с това масло, дето е по ръцете му, само го помаза и човек е. стана изцелен. Вижте, това нещо е възможно. И е, виждате ли ние колко по-малко неща ходим? Помазанието е злато скъпоценност. Даже там като говори за това, че офирското злато, че ще имаш много злато, много сребро и така нататък в Йов, аз веднага се сещам за помазанието, защото помазанието е злато. Помазанието ще почива върху тебе неограничена мярка. Нали се говори за двойната мярка на помазанието. Обаче Исус имаше неограничена мярка на помазанието. И ние искаме неограничено помазание върху живота ни да бъде. В името на Исус. Нека дигнем ръце към Господи и да помолим за прошка. Всяка бариера в взаимоотношенията ни с Тебе, Господи, да бъде премахната. Не просто грях ли е, не е ли грях, а дали сме Те оскърбили. Дали сме се противили. Измини със святата кръв, порасини със си соп и простини, изчистини, умини със святата кръв. Измини съвършено от всяко престъпление. Вложи в нас дух на покаяние, съкрушен дух, да се покаем от злите си дела и да се обърнем към Тебе, Господи. Не ме отхвърли от присъствието си, Боже. Не ме отхвърли от Твоето присъствие. Приближи ме към Тебе. Не отнемай от мен Святия Си Дух. Изпълвай ме със Святия Дух. В името на Исус. Благодаря ти, Боже. Алелуя. Ако е някой жаден, нека дойде при мене и да пие. Така че нека сега да пием от него. Който е жаден, нека да пие от него. Пак казвам, не е въпроса само грех ли е, не е ли грех, брат, грех ли е, не е ли грех. А ние искаме святия да ходим с него. Ел Шадай, всемогъщия в живота си. Изпълвай ни с Твоето присъствие. Изпълвай ни с Твоето Слово. Научи ни да ходим с Теб. Денем и нощем да ходим с Теб. Да се сприятелим с Теб. И да Ти бъдем послушни във всичко. Да ни се вижда добро, това, което на Теб ти се вижда добро. И да ни се вижда зло, това, което на теб ти се вижда зло. В името на Исус, добре си дошъл в живота ни, добре си дошъл в църквата. И земи управлението в живота ни. Земи управлението в живота ни. Ние се нуждаем от Тебе. Неговото присъствие е скъпоценност. Божето царство е като скъпоценен камък. Така че. Присъствието на Бога е скъпоценен камък. Ето, той е по-скъпоценен от левове, долари, паунди, евро, злато, сребро. По-скъпоценен е. Нека да му кажем, че е най-скъпоценният. Не ме отхвърли от присъствието си нито да отнемеш от мене святия си дух. Не ме отхвърли от присъствието си, нито да отнемеш от мене святия си дух. Благодарим ти в името на Исуса. И сега може да поставиш ръка на болното място и да помолиш Бога за изцелението защото помазанието разрушава хумота. Където е Господния дух, там е свобода. Така че те молим Твоят огън да изцелява всяка болест и немощ. И ние смъмреме болести, смъмреме немощи, смъмреме демони в името на Исус, да напуснат хората. Изпълни тялото, изпълни тялото, изпълни душата. Изпълни емоциите. Депресията да си отиде в името на Исус. Депресия да си отиде вън. Депресия, страх. В името на Исуса вън. Гняв, ярост, огорчение. Всичко това да се махне в името на Исус. Изпълни ме, Господи. Преливай в мен, преливай в мен, святи душе, преливай в мен. Чрез теб съм богат, пълен с благо, Святи душе, преливай в мен. Айде да го поканим пак. Преливай в мен. Преливай в мен. Святи душе, преливай в мен. Чрез Хлебца Бога, Полеса с благода, святые души, Пред...